Ако аз съм, да кажем, един скептичен CEO, който не би искал да влага в employer branding стратегия, какъв ще е твой аргумент, за да ме убедиш да дойда и да участвам и всъщност да вложа усилия, ресурс в това нещо? Бих казала, че employer branding е много важна част и от самата бизнес стратегия и осъзнавам как това може да не е на преден план за много компании, но когато служителите и хората в една компания са щастливи, чувстват принадлежност към тази компания, към този бранд и се чувстват добре в това, което правят, виждат ползата, те със сигурност дават много по-добри резултати и със сигурност това минимум спестява един разход за подбор на нови кадри, ако хората, които не са щастливи, просто си тръгнат. А как се изгражда тази стратегия? Тази здравословна среда, в която хората искат да работят и да остават? Това мисля, че е много комплексен и сложен въпрос. Може би на първо място бих казала това да слушаме хората си, да ги питаме какви са техните болки, какви са техните нужди. Това бих казала, че е добро начало, а повече в дълбочина със сигурност ще си говорим по време на събитието. Пазите изненади. Да.